Добре. Бати, перестава да израза. Често човече на дясната прави преса, пък на лявата толкова пък трябва обратно. Стоян прави преса. Изляза го се хвана. Изморил се. Това много бързо хладно, обаче. Брази, това малки направо 40. Добре? Морав не е го. Отблизо снимане му. Бе, че то добре се вижда, бе. Работа има много близко става. Това само се така. Без да режеш главите му. Той е така, като на ски, аз така мога да играя, иначе отгоре не мога. Май. Много бърза присъда. Продължа да ги би. 7 пъти ти казаха. Какво се мърдаш рамите? Що? Не знам, не мога. Как ще не е той за нещо, защото не го останеш? Кършо по рубито. Ударих ли го? Забива на птаса. Сериозно ли? Въобще не го сетих. Бомба за ръци. Що няма, бе? Бъде те почти. Не мога да фана китката или това. Аре, да си. Айде да взема да дошко по-голямото. Къде са килото? Но вие сте вече на никива. Той е по-тежък. Той е да си речи. Да, бе, пребясти ме с Много голямо момче. Малко, мръдваш. Малко. Сериозно пресените ли болят как не скажи? То винаги е цяло голямо. Кой идеш? Не идеш? Всичко взем да иди. Мотивиран си да не ядеш. Трябва да питаш копи. Пробвам се сваща. Добре, кажи да се ударим. Ама му е точно рухално, бе. Аз бе, ти ще да... Много китката. Просто и китката ги вземаш. Да, ти нали имаш Не, много се някакво отворя, топче. братле. Точно. И те опознат стил малко. Малко като мене играе. Шанекс. Братле. Не. Това е железа. Баш ти, че ги усещаш нещата. Да. И той като тебе, знаеш, че идеш бой с нас. Той една игра направо ми вкара в трета гука. Си едно малко аз гледам като Да, застане. и той, аз от него имам тренинг, защото той така като застане отдолу. Има с мен играта. Нямам техника, нищо. Ще го дара с Само на сила. Но те така трябваше да се отваряш. Ако си малко по-затворен, като натискаш, ще... Снимай така пак, снимай така. Те там Тук е. гейски истории. Майко. Да фанем маста с който знам, че друго. Аз ги мачкам, колко ги мачкам. Братлето изпити шмята, братле.
Отвътре влезе в страна. Много вътре, да. Верно не. Добре, що кошмара пристига вътре. Малко излъпване. Аз в четвъртък. Заслоня го не го си. Преста опасна. Много. Ето правилно. Жичко обаче не да зърна. А? Майко, върчат! Фръкна на врата. Жичко, знам какво ти върти. Явно. Лучите да греш така. Има много добра игра. Тежко, 10 минути. Да. Та сливачка. Хари сега, мухлю. Банка 1 литър 2 лева. Или баси, майко. Да, бе, пък нормалната банка е по-ефтина. За спортуващи пише, не дейте. Виж, банка е за движение. За спортуващи. Не, да. Движение. Да, бе, тази вижка. Извън движение имат. На маса. Да, не изпих на чаша, да, сега ще те памет. Кой ще си играе? Направихте, бе. Жечко видя нещо от Алекс и почна се разпъва и той. Колето ще свърши. Стай го фато! Не ме вика чакай! Не ме вика чакай! Има кефи, като играете, вика, че на закъването ще направите ръката на лопата. Сима ли? Добре, вика. Обаче много ми трепя ръката, аз ти се. Да, напред се помога Да. Айде, дай да там. Той 0,5 няма ли да ги фащам всички тия? Не, гледам на пет. Стига не има. Такова... Не, голям са ми ръцете. Дръж да направиш вода. Алекс, не с това с работа внимание, да го изготвиш, иначе добре. Помпа с лявата. Не, но докато са хлъзга, не мога да го фана. По-често. Виж, Баджо ще му е по-некомфортен, може да му вземе ръка. С тая лапа. Защо ми стръпна ръката, аз научим да се случи. Внимай, лъчо. Добре, ти направи много мърна. И запотихме джамуите, бах, мам. Бах, маймуните, гледай какво става. Върха в кули се, ръци. Троп. Куля, с Теодора, аз сега тека, сами трябва да играм. Няма да играм, получава ясно. Клатът се като мъдър само. Сега не да фане? Вече ще ме бляхнеш. Чак много се спупах. Помагай. Моля. Ти наистина. Ма задържа, не спомням хубаво. Ами аз съм 7 метра повече на върди. Какво забравиш? Що не знаеш всичко да
Ти пренаказвам, много топла, брат, много горичи нещо. Браво, дечко, бе. Не си запаля ръката. И, братле, какво ти е? Майката. Тема, бля. Баси игрите. Вижте се, тези гранитовски тигри. Много трябва да направим модерси на след двата пръста. Не мога да се вреда да застилям. Ти има ли го на камера? Има го. Не е платен, бързо се ръцете обгази да той. Бой, братле, направо не знаеш какво съм това. Тук чакай, че удрям, братле, болчето е. Това летел се скути сам. Фани ръката и тук, и ти не мога да го фаниш. На кой бе? На Баки? Да. Аз не мога. Аз не мога, ти хе, аз не мога. Той е мъдрен. С тези малки пръсти да ти. Падна му бързо тук. Гранито. Откъде дойде ти? Староля от пръста си заминава. Не, зато той е само. Тя му е бая плътна ръката на него. Ей, задържиш му пръстите край. Какво стана? Нищо, да. Ти тебе ли се чу? Се чу, тебе си те спука, еде, китка ти се чу нещо направи. Не направо. Аз искам да пробвам напред, за да влезеш. Аз с сега се мога и няма ще боля. Дай още двете. Има, детро. Дай още двете, я. Ай, махни се, бе, само Знам кой ще каже, всеки го казва. Няма да казвам палангата, защото сме на тренировка. Тук брилите те къде държиш като на цеханост? Давай на криш. Защото усещам, че е по такой заради направо. Как пускаш от пръста се, да. Ама има брилна, чекитката. Със стария. Не мога, много тя направи. Пак ще бия, ама няма смисъл. Бая ти Вярваш, Ама не, ти държиш ли? Следно. Рекла стига, бе. Сега са направо на импулси думка. Да, то става как държи. Срещу китката и пръстите, Алекс, ако можеш. Какво ще малко? Малко още, малко. Малко още. Той те е много търсен, като да станеш, защото всяко пуснеш или ако се качиш, той ще свърши. От самото на... Да се вържим на това. Да сме вържи се. Тук е голяма битка става. Може за друга. Айде, не стигам. Ще може да загнаме. Много бързо това, виж, ей той. Да, ей той, ей той. Да, да, знам, то влиза някак силно. Падна гледа. Искаш да кажеш? Да. Я чуеш? Чуеш да топчеш ли? Не, сега тъпка виж вчера не го сади. Що не го да знам? Tako je.
бъде сме на това да всеки сме. Айде. Само пас всички в главата. Ще тръканите по бити. За да имаш Така ще станат. Крайно ме изпреварва. Майко голямо. Как не засадится? Две ръце или с... Ако искаш... Че за том няма да избараме една стрика. Ти ако искаш да там няма, мога да направите. Ще скочи кучето отгоре му. Дай да старка. Ти прищепъкнеш. Не. Ама бе, Ако искаш да стигнеш. не се изпълнка ръката. Да, съм таго. Този път няма да идвам 2 месеца. Кога е тая хубавица, бе? Те като ме видя, много хубава изглежда. Малко тато си ти и мъжки, ама. Като ме видя... Изчакай да го изморе. Дай, Бошко. Дарил звъни. Дарил. Кой го диваш с телефона? Тя ми играе. Сега само съм събрал. Сега защо съм вкъщи. Сега защо... Живата ли? Може да. Разбира се с картика, звъня на него и... Ако се разбира с двамата нещо, свободно на него. Май звъни му е сега, че цял ден ми пише, че не биваш. Много добре звъни му сега ми кажи, че... Маза. Голяма е на него. Голяма лапа. Бажо да усети силата, ости му той да ти тръгне да виши. Виждаш? Не знам да ме дадеш. Не знам какво е, ама. То си не знам къде хора. Да, горе ще стане. То с нещо. Въобще много. Живо. Е, това вече. Защо съм ти лупа? Първа, втора, трета.
Не знам, се потръгна топло, даже не знам да ще мислиш. Не. Занимаваш. Ами ни магнези трябва. Магнезите, да. Ще боже оправим. Масата. Майко. Добре. С 5 минути ти няма да го усещаш. Ръката се загрява, ако се обличеш, ще усетиш ефекта от топлената. Което ще кажа, ръцете ми долу са на 300 градуса. Ще ми изберат костници. Ама нищо не усещам, няма болка. И като се изкъпиш, и да не свикнеш очите. Ти го забрави. Барни ли очите са? Там има веро и мисля ръцете. Ти му виж, аз да бия пак. Всеки, аз чуна това. Това е стило на преса. Много на спрези на преса играе. Сконцентрираме. Дай, че в момента ще ме тъжка до земята, дали ми след малко. Айде и аз. Думал сме гласа на права. Сега ще спира лайката, че ми пише само да. Да, усещам как трите са долу. Чай малко изключим, че то... Това, те ми заваряха на тези, които дирно намазах. На мъжете са всичките. То как фаниш? Загрява много и пуска болката. Дори. Не помага. Но манди да прекаря. Алекс ще играе. Се оправи. Верно, че не снимах, бе. Не снимам. Не. Трябвам да отпускам. Това не мога. Настрани. Аз тук мога да отпускам. Беше играти на дясно? Какво става лъвчо? Знам, голяма компилация ще има YouTube. Това е много по-добър. Вот? Трябва да... Ами аз ще направя так се вижда. Това по принцип. И някаква маска на мечка трябва да видиш. Мечката срещу... целият си в космит страни. А как ти стърчат? И отстрани Хълк една маска да му вземе. И да прави. Трябва всеки по една маска отстрани. Тук полицията е... Тук, от другата страна. Те полицията ще каже, че супергерой има тук наблизо. Няма смисъл такова. Тръгваме ли, Баджо? О, да. Ще трябва да излиза. О, ще излизаш? С гаджета. Да, гаджета, гледай ги. Аз имам вино около 50 литра. Си малко, бяло. Не, да ми си малко. Аз половина правя. Не, да ми си малко. Утре. Айде, когато понеделник. Хубаво, понеделник. Взема. Сделай бицепса, който може. Това е взема. Добре, сега затварям. Тук е мачка. Как чупиш? Чупи, как реши? Ей, как ми изтракат палеца направо. Ами, Видя зама, там Се сещам за теб като 3-4 дена. трябва. Ти е опасна позиция, Бошко. Забравяме да. Това направо ми изкара лъките. Там може да много преста. Ма ти не използваш